3-2-1. Здравейте хора. Тук сме Cultuber Gaming. Здрасте. Крис е ретард. И днес отново играем на нашата поредица с скиновете. Раптора ме. Да, и днес играем Battlecast или по-точно машини. Такива игри, които са машини, значи Middle бот ще играе с Серат. Не е вярно, лъжи. Аз ще играя ботлейн, аз съм Пулс. Адекери ще играе Ургот. Инкрет играе Джунгъл Казикс. Забележете, топлейн играе Виктор Раптора. И този саппорт ми е Токсик с Чогат. First time Виктор, топлейн. Да, и аз съм first time Ургот, ай спири. Всеки бръмчи човек като някакъв трактор. Да, вече сме в играта. Не е вярно. Той герой ще не взема. Абе, с какво да стартна човек? С мачете от топ. Виж ма как съм с тоножка. Не вижте как ще тежат магийка. Рапторе, снимай ма как съм с тоножка. Къде си, бе? Рапторе, снимай го. Тама, виж го, тама. Рапторе, снимай как стрелям Крис. Не, снимай ма как съм с тоножка. Как си с тоножка, я? Рапторе, ти знаеш ли, че може да не се спираш да вървиш и да гледаш пак? Да, не си говори. Раптора, снимаш ли ма? Да, имам някакъв тук айтем, дет ми дава 3 ability power за левел. Крис, застани до мен да не снимат за клипа, застани да се усмихнем. Усмивка, Раптора, снимай, маймун! Да, снимах ви. Айде се денсим, Крис, пусни музика, аз ще денси и Раптора ще снима. То не сте стъпчил чак. От ауспусите ще падне там ламарината да ги държи, човек. То не, сте стъпчил чогата. Раптора, снимаш ли? Аз снимаш. Да. Сте стъпчил чогата пъти, бе. Гледай, човек. Абе, чогата, искам да се наедеш да станеш голям. Така, нека като Раптора да седиш някакъв малка невестулка. Абе, ретард, ела да помагаш на този ретард. Толкова ти ако си използваш с майч, ще убия. Ще се телепортна при теб и ще убия. И ще флашна даже. SS ботлен. Оле, той Раптора няма то ни извън хастица. Не, влез вътре. Пукай, човек, аз съм годлайк, бе. Влез вътре. Много за... Чай. Достатъчно за Абе, скапания такъв рейндж ли? Скапания Виктор. Да. Пак се разкимена, защо не? Ренгър ли ботъл, но? Хо-хо, дигнах го. Много яко. И колко му удари? Нали? Колко мана имам. Виж. Абе, забавното е, че Фиора пак също Раптора. Нали? Аз ще хубавите. I'm chasing her. Бат. Толкова си играеш джунгъл, взимаш буба в смайто си, отидеш наред. Стига бе, зелита бе. Няма човек, той е излезен от храста, аз нямах виждам. Аз къде ги знаете да го убия. Такова бавна. Виктор, че го еднako правя с скиловете му, просто ги спама на рандом така. Ме излезе от рейнджата, Тургот има супер малък рейндж. Бягай пъй ти, какво правиш, бе, да тебе в невестулката малко? Аз ви казвам, че той аз капа на невестулка, вие не върват. Какво ще нагоните? Много ли сте велики като нагоните? Айде! Бой за нас! Вземи тоста. Аз съм опен. Аре, чрик! Чрик! Така се прави. Това му прави. Да дадеш ли Vision? Там те чакат, мама им да. Това е нещо много смело. Какво става ботъм, човек? Той наши си гледал ботлейна. Много ясното, нали той снима. Не, понеже това си има битка, аз тук... Ето товарчета мога да идвам. Не знам къде е там. Ама не още към 6 лева някъде. Бах ти Ренгъра, майна! Той Ренгър е някакъв набар, ти просто седиш човек като някаква статуя, мен. Да, окей. Долу ли си гола? Гола!
Вземи то Poison Team! Бочо, от Хънтъра правя Spirit of the Elder Wizard, нали? Не е Wizard, е Lizard. Lizard, айде. Lizard, той е едно и също. Ренгара ви е доле. Все гущер викаш. Пак е някакъв магосник. Все гущер. Магосник, някакъв магосник. Дава ли сега пе? Беше много опе днес в първата игра. Яш Poison Ringar! Ringar! Трябва и само един стълбе, майка и нева. Ай, съжалявам, до тук бе. Тъпър год, за какво го удари сега колата ми го за негодник? Крис, между другото, ако видиш опортюните си фарми майн, защото... такова, защото... ти трябва да се найдеш, така че... Ако какво бе да? Ако можеш да фармиш, викам. Добре. Елай, помогни, чия майка бе. Моя вълшебен мастер. Яш ми поизана, Георги! Охо, ято, къде батане, май? Обаче ма То радва. фел флашна човек. Радва ме това човек, звука на Крис. На чогата. Супер яки. Да, и аз се чувствам като... Защото не аз съм батълка, се чувам в момента като някакъв андроид майн. Обаче... Това... Виктора биеде чува да улета не Точно, дай валя! Абе, чакай да бутнаме. Браво, маймон! Пак тъпия Ренгар, Аз братле. така, бе, Ренгар е пълен глупак, просто ти правиш грешка. Така! Още едно кил и ще ги убия. Репорт боб, yes. Да, ето, скачай вече. Скоча му викам тока! Вземе го. Между другото, мен ли ми се струва спелът си ми на смарткаст? Който е... Не, Кюто май само ми е на смарткаст, или просто той ургот така се стрелва като... На Кюто му е на смърт. Вукал, каста не видех! Имам ултимейт, Крис, вече мога да правя стрелкишки. Нургото ултимейта между другото е много тъп. Между другото да му правя нормални нада кери билд, не? Да. Ще ми поизана. Къде се беше си ти? Стой, мога да бутнем колата. Ала, Сиара! Ренгар дойде. СС. Яш ми поизана, кобро. Че да вземе да се реколя, значи щом тебта няма. Що мога да Тя кара? си знае, ама ти си тъпа. Ела като си тъпа. Стига бе, Маймун. Чакай. Аз си имам бахти шилдовете, бе, братле, къде тръгна, бе? То бива и да му отрепят, аз си имам бахти шилдовете. Къде е пич? Мастър човек с този герой просто. Сега се реколвам. Искам да го... Мамиче. Рапторе, ти ни го ли Даш ли хитнава, бубо? майна? Мисли, че съм го хитналата, ама то кулата явно прецени, че тя се го убие. Бах ти, лудия Раптор, майна, го хитни да. На 2 секунди, чакай, не го тръпнем там, да. Така, готов сме. Така, мерси. Айде да пане. Идеме да... Ургот ма кефи, хора. Ние мен зарад на кефи. Именно И Ургот ма Банка кефи. Зикс ма Виж, разбива. 2-0 човек, ти лута си. Бяхте мазни Ургот. И това ми е първа игра с Ургот, майна, ти лута си. Зарад е яки геройче. Не знам защо лутата му е толкова тъпа, майна, и защо нищо не правим. Не, в тимфайт може да направи супер много. Добре? Да подам стрелкички да го преместа, майна. Не, може да се спасиш понякога, така също така. Яш ми поизана. Оле, как го избролих. Остава Ренгар. Сега, ако дигна 6 лева, то не ми вземе миньоните. Аз гледам, че в ботома се оправят, значи само... Добре. То не е миньон. Мога ходиш при раптора, аз съм взимай окей, ми тази си фарма като животно. Оле, пораснах. Пораснах. След 40 секунди пак. Afraid of the dark, that's my shadow, нещо такова казах. Играй.
GG, браво, Крис. Аз когато съпортвам Антонието, винаги бутаме първи лейна. След 15 секунди пак. Елате, ако искате за дракона, бе. Ние долу сме два батълкасти, кое искаш? Ракун! Ракун някой, ракун! Чакайте, ако тя ще бутна уеда. Крис, ай, почвай го, Крис, почвай го, Крис, почвай го, Крис, почвай Ставете ми го. го на мен. Добре, почвай го, ай, ти ще го фейснеш, ай, почвай го. Хора, I am dead. Остай! Ай, фействай го. Идват двама долу към вас. Топа, Фиората е Да, фърго. аз умрях, ама я нещо. Мале... Точиме. Няма мана. Защото не очаквах да е долу. О, още му 50. Ах, ти мазни Ургот, човек. Взема си скил на... В смисъл, аз всички да керят си скилвам, да, ама... Майне се, майне се. Бакни се. Не, оставете ми Лена. Аз такова, аз да му скил на бонго миньоните. Да, защото е малко миньони викаш. Да. Аз тази игра не фарма чак толкова добре, но фарма по-добре от ботлейна, това е важно. Оф, нямаше никаква идея какво да му правя, аз му взема един бруталайзер. Да. Не, чакай, аз имам... Раптора и той почне да се оправя, може би, да бе. Той отлез. Абе, Раптора не играе толкова зеле, дей така. Да, виж тук Чогат беше много добре. Раптор е с Виктор, човек. А, чай, той е 0-3. Бах теб е Раптор, аз го фала, той ще го вери. Ном. Не съм аз чу дом, как тропаш тайгата. Раптор снимаш, не? да. Да не се объркал нещо да си го спря, че трябва да кил. Това пич го убих на 500 кръв и останах. Оле бах, аз съм 4-1 човек. Тока 5-0, да. Чай, тия миняли ми гости. Бе, майна... Аз съм мастер, аз не съм, бе. И без да искам се дигна шилда вместо ето, аз съм много такъв. Няма нищо. Той ще действа. След 18 секунди ще нам на нещо. Искам танкчето. Вуконга идва, О, Раптора. вземи си танкчето. Още 10 секунди, 5, 4. Тимо, изящ Тимо. Убийте Тимо, бе. Той избяга. Не, гъба. Добре, няма гъба. 5 гъби. Пия повече човек. Не можавам Да ровно го да... остан. Оле, бах ти слова, човек, виж. Какво става, Тимо? Едното! Айде, фействай. Плейма колко ще стана, колко тебе. Да, виж Ургото обаче повече верно, бах ти дебилака, човек. Ой, за... Ей! Маймуния, отири ти толкова и пак ви набихме. Какво прави това, бе? Квота ще бие, квота ще Това бие. бе тази катерица зад мен, бе. Това е на Малзарта е човек. Аз знам, че е на малзата, но какво прави зад мен да яви катерицата, да е? Аз Защо защо е го по-зле? направи? Боча е всяка са бакнат от... Айде, елате вече, при нас са трима, никой май няма да е. Никой няма смисъл. Бах ти идиотите. Бах ти ще бъде тим, човек, всички И ще бяха репортат. двама. Нека да, изобщо. Значи Мал, Захар, Вуконг и Фиора. Верно са, двама, аз не мога да броя. Аз Укон го видях топ. Не, че ще ги пръснем, бе, Крис, какво бягаш, виж кой прави? I'm coming. Пръснем да ни би много. Аре, бе, не мога. Като нямаш мина. Да, та полата и с улта мина. Ти той тук ще не от някой. О, гъба! Ако тук съм. Добре, ти го взема. Защото имах много малък рейндж, иначе ще да... О, в Раптора ти супер. Трапта, ти си много смутен, верно. Това е фейка, бе.
Но в САЩ ме убият, човек. Къде ме е съпорта? Да, бе, къде е съпорта? Съпорт, за какво те нямаше, бе? Къде отиде този негодник? Креси си много некадърен, подай си живота, подай си крата. Баквам се аз. Да, бакваш се, бе. Ние вече умряхме, ти гледай, той прави Red Bull пак. Защото искам да фисна. Мя фиствай. Чакам. Добре, айде, фиствай вече. Но в ретард май, виж сега заради теб на шутдаунах 4-2 съм вече, ти си пълен ретард, ти не ма играеш. Ти нямаш живот. Съжалявам, че ме няма. Ти нямаш живот. Между другото, днеска изглежда добър ден да снимаме, майна, виж вече 2 клипа ми върви много добре. Майка ти деват! Ама не знам, че да с този скин дет съм аз в момента не изглежда толкова много. Да ти... Имам... Ти трябва да си снял. Не, просто Раптор е идиот, човек. Съм идиот, защото ти си така просто спред мене. Ми аз съм стрика хъпа на 5 стака и пак не искам. Аз получите. Защо не ме Това ти чекате? без, така е готов. Научих ли го? Не, добре. Sad са. Не можах да го ударя с ракетата. Карай, няма го честно мисля. Аз драконе, оти драконе. Ой, бой. Алексарат. Видя, вижте къде съм, вижте къде съм умрял, вижте. Оля, ако мога да стигнеш, ако изям. Вижте къде се пръснах, бе, вижте къде се умния пръснах, бе. вукунг. Вижте, бе, тук се пръснах, бе. Да, бе, Бочо, разбрахме, бе, добре, бе. Вижте, тук се пръснах, бе. Не имам пингвон повече, бе, толкова пингвон е вместо мене. Бах ти удия вукунг, човек, това беше много добро, където го направи. Да го духа зве! Тук се пръснах, бе, хора. Ла. Драконе, Крис, може да го фиснеш. Eat my poison, bitch! Охо! Това нищо не може. Идвам, хора. Бейте го! I am coming! Фейсни го. Нямам! Браво, верно е. Много яко. О, да. Уникално, човек, верно. Браво, браво как го направихте. Как така не оставихте да умрем? Браво, това беше уникално. Някакви такива от умните, човек. Стойте тук, тук. Тук. Искам да тук, човек. Аз да стрелях там, наблюдават. защото бях умрял, такъв докато отида там. Ето. Казах, че има хубав стат в началото. То и аз, ама... Значи нещо това час имам стън, не мога да стън. Браво на теб. Аз ще Използвай го. Не, виках на херата. Ма ти викаш, не го пускаш там, човек. Аз викам от топлена, трудно ще ме да се го пусна. За него трябва Там да... бяхте само трима и вече когато Тойнто и това и толкова умряха, дойдохме аз и Раптора. Разбира се. Добре, това беше хитро. Вече много. Барона, ще я кажа. Таде. Как е умрял тук в храста, бе? Какъв е то Тимо? Умри, бе! Ти умри, бе! Ти умря, ама не. Какъв беше то Тимо, бе, човек? Лети от... Оставете ме малко ми трябва. Си купал ръкъл. Оля, да фисна пулата, бе! Оля, фиснах пулата! Видя ли, Бочо? Тук съм. Ама на мен ми лагва нета. Аз докато бях 4-0, изведнъж станах 4-4. Обяснете ми как става това и ще Аз се... бях 5 от 0, аз съм 7-3. Добре, че не са ми повтори нищо. Не знам как така те са толкова ориентирани, ние дори си говорим и не правим нищо, човек. Мал Захара гледа какъв билд има. 4 дора са ник момче. Те преди малко бяха 6, бе. Верно? Мал Захар тролва, човек. И Раптора ти не мога да броиш, това са 5, бе. Мал Захар троли и е 2 от 7. Бочо ти май не мога броиш, да се разлюбят 4 са. Има бутушки и това. Да, вече са 4.
Крис, къде си? Why no sound? Help me! Нямам саунд. Крис май има спенет. Help me! А в раптора му няма. Добре да бейте го това малко захар. Бийте го, вика. Защото сте си тръгнати къв беше до него. Забавен, да. Доста забавен, верно. Къде отиде? Това е хубаво да пускаме вицове на клипа. Бах, човека, май. Гледай го, виж го къде е, човек, виж го къде е. Тук се показва. Да. С 5 секунди е мулти, бе. Вуконг. Браво. Ето го, Вуконг. А, не, аз сам не влизам. Да, Крис си дяхна. Да, Крис ме паднал нето, да. Ми каза, че му прекъсва нето. Супер. Раптора сега ще умре, да. Раптор, ти за какво сте с нас толкова време? Верно, да, ти за какво верно беше на толкова Крис стоя тук? Защото мал Захара ми е да майка. Ама защо стоят тук, след като имаш толкова кръв, смисъл? Мен това не беше въпрос. Доста бързо, да. Верно беше много бързо. Супер това. Има отбор с качество, след като аз умирам, много ясно, със сигурно, че не е всеки път така. Те е фезън. Правят барон, не бъде. Да, те мряха трима, обаче правят барон, да. Да, не бях Точно един човек Тук прави съм. пара. Лойката на раптора. Тук съм. Да, чухме. Да, видях, не видях, че съм врали, това ще бе. Ще на къде 4-5-4, ами идеално какво? Ние не им дадохме играта, но... Крис, тук ли си? Не сме им дали играта, аз им бия супер много демидж. Сам... Да, аз дида, бе. Защото ти без това ми трябва много фарм, аз не хващам никакви килове. Ретардът. Very ретардът. I'm ashamed of myself. Раптора, това ти има, сега ще го уби. Да. Добре, бе, какво на някакъв... Ай, знаеш ли, че то Deadfire Graphs може да се пуска, бе, човек? Да, тяхната... Това тролва. Но тролва обаче пак не бият, така че... Гъби насякъде, защо да не... Това раз да играм с тема, човек, защото губите му са така те. Там къде няма гъба има две. Ти играеш ли? Аз мислех, че спиш, човек. Там къде няма гъба има две. Още една. Конг. И ти, мой малък. Тима. Хора, елате не сам. Не влизайте в хасти. Мисля, че го казах късно. Сори. Стоят тук в хаста. Аре бе, елате бе. Елате по-близо бе. Тук е оло е. И аз да мишете има. Толкова бакна ли са? Не си. Не влизам в храста, защото да не пусне някаква гъбата от реп. Ма Захара тук някъде. Добре, толкова се бакна. Вземи този демидж. Май, то Poison обаче такъв демидж почна да бие. What the fuck? Как се слонат в... Това Виктор не е ли от моят отбор, бе? What the fuck? Тима гъби. Чакай аз да виждам всички дема. Не. Разбира се, що пък да няма гъба. То това е съвсем нормално. Не може да пръв път се ръковам с Виктора, човек. Толкова не... Там умираш, човек. Yes, убията кил само ако имаш. Ако имаш кил е дед. Браво. Браво, Токо. Добре, че имаме такова. Браво, някакви била. Не, толкова не. В Крис Афака ли е, майна, бах тъпия дед човек. За какво не съм махне майна от тия шибанеци там, какви бяха? Деси се. Да. То не... Виж. То не сега ще умре, какво? Бягай сега от това, на така. Съм барер, бе, момък. Мерси.
О, ракетата ме го стигна. Видя ли колко демидж вдари това на Раптора, бе? Взели колко демидж удар, това мизерна бълха на мен. Аре, Има гъби! One гъджаба. Крис реконект, но? Не, Крис лефна, не конекна. Той беше реконектнал преди малко. Тук що да няма гъба. Ще направим малко армор също. Какво стана се? Какво правиш? Игра вина на училище. това е клери. Аз да не съм те питал, ме. Ей, какво? Айде гъби, имаме ли някакъв начин да ги виждаме, бе? Да, с Оракъл с еликсир. Значи, Купи си Оракъл и целият им ще е благодарен. ще видим сега какво да И направим. го пускай. Правим един Ако видиш Уарт или гъба зефир. някакви, трепи. Вярвай. Аз ти имам да трепа. Аз ще я трепа пръв. Ба, тя все още нямам 100 милиона, Бочо вече има 200. Аз какво ти казах, че ще я трепа пръв? Аз имам 86, аз съм джингъл. Не си 15 лева, аз съм 13, така че. Че тая игра съм много зле. Миналата игра колко бях опес, колко малък човек. Не, то Ургот не е толкова кери, колкото антики. О, да, стоп, я видях тази гъба, нали? Той еликсир направи нищо, бе. Бах ти Вуконга, бе. Умре това паза. За ко? Абе, може би Ах съм ти ти кола, такъв е то рейндж, какво е това нещо? Толкова, брат. Кой умря тук, а? Помислиш, че ти умря. Ток умре. Та, тров. What the fuck? Бах, оставете ми фракове. Бягайте. Не те офлашна. Нас естествено ми бута става, да. Бре, то Оракъл ти нещо не работи. Ми ти къде се боснеш гъбата ти, как искаш да работи? Аре, бе, какво му стана то Вог, бе? Волк. Ето е! Тя пък... О, гледай какъв е ретард, човек! Вижда я мина през нея. Трябва да е такъв удара, бе. Си рейндж. Еби, това беше скоро от това. Брихме ги 4 в 5, GG. Благодаря, че гледахте. Чао. Очаквайте следващия клип скоро и чао. Да.